Здравейте, мили приятели! Здравейте! Тук сме пред вас, за да ви благодарим от все сърце на всички онези, които направиха възможно нашето двумесечно турне из цяла България. И започваме с Вили! Много ти благодарим! Благодарим ти от Iris Diamond, че повярва в този проект още от самото начало и каза, това нещо трябва да види бял свят. И не само, че видяхме бял свят, ами света не видя нас. И това беше едно прекрасно начало и продължение на нашето сътрудничество. Благодарим ти. Благодарим на Holiday Park, които повярваха на Вили и всъщност помогнаха това приключение, това семейно приключение да достигне до възможно най-много точки от страната и да бъде безплатно за всички посетители, а те да се насладят на едно приятно семейно преживяване. Благодарим ви от все сърце. Благодарим на Аня от вокална група Прима, която организира фестивала за млади изпълнители в Челопеч, моята песен за България. Бяхме част от този фестивал и беше едно прекрасно изживяване. Браво на тези млади, хубави, талантливи деца, жени, момичета, които са пълни с амбиция и с талант. И България с тях има едно много сериозно бъдеще. Благодарим ви, момичета. Благодарим и на Веселин Василев от Театър Весел, който сега е организатор на фестивала Лято и театри и приятели тук в Велико Търново и ние сме част от него. Благодарим за поканата на Веско, благодарим за всеотдайността му, благодарим за неговите грижи, които полага и за нас, и за всички гости на фестивала. Много. И много ти благодарим за това, че направи невъзможното възможно. Направи какви ли не акробатики, за да докараш тира до центъра на града. Нещо, което е пълно с един куп проблеми и няма да казвам други думи. Както и да е, важното е, че сме тук благодарение на теб. Благодарим на куклен театър Ямбол. Мария, новия директор, Мария Райнова. Благодарим ти, че ни с такова желание и с такъв ентусиазъм се включи в новата изложба с тези 6 кукли, 7, които предостави от архива на куклен театър Ямбол. Така по този начин аз мисля, че слагаме началото на едно още по-дълго сътрудничество. Дано да имаме още други причини да се срещаме и други инициативи. Много ти благодаря от сърце, наистина. И сега едно специално огромно благодарим на Наско! Нашият супер шофьор, който ни кара от точка до точка. Наско, много ти благодарим. Ти направи невъзможното повече от възможно. Пич, ти си невероятен. Наско. Запомнете това име. Без него нямаше да може да бъде това, което е и да достигаме до вас по този начин, по който го правим и да се местим от точката на точката на точката. В някой случай беше невъзможно даже и да тръгнем без него. Не само да стигнем, не да тръгнем. Благодарим ти, Насе! Благодарим ти! Благодарим и на Нушето! Теменушка Лалова, която е една невероятно талантлива художничка от Враца. Много благодарим за това, че тя ни прие в нейния дом и за това, че тя направи едни невероятни рибки, които те са тук при нас сега в Музея на приказката. Може да я последвате в Инстаграм, в Фейсбук, има страничка, намерете я, Теменушка Лалова се казва, последвайте я, направете я известна, изключително талантлива жена. Така, продължаваме с Светла Илиева. Зона Май. Прекрасни златни ябълки. От самото начало на този проект Приказки колелета Светла не спря да прави златни ябълки за нас. И въпреки, че биха могли да бъдат част от нейните произведения, които продава в Зона Май, тя каза, че златните ябълки са създадени и ще бъдат предлагани само и единствено в камиона на приказките, и то само и единствено на хора, които са слушали приказки тук при нас в камиона. Много ти благодарим, Светла.
Ти си изключителен човек. Много ти благодаря. Благодарим най-вече на всички наши зрители. Малки, големи, деца, възрастни, майки, бащи, лели, каки, батковци. Благодарим на всичките ни фенове от Шумен, Хасково, Стара Загора, Пазарджик, Димитровград, Челопеч, Враца, Перник и Велико Търново. Много ви благодарим. Много ви благодарим. Особено на тези, които не пропускаха приказка. Казаха, ама то безплатно, това трябва да се използва. И бяха тук на всяка приказка, всеки ден. Благодарим ви. Благодарим ви. Благодарение на вашата обич и на вашите дарения, ние сме все по-близо и все по-близо до нашата голяма цел. Издаването на книжката "Кой открадна щастието?" Нашата авторска приказка. Съвсем скоро ще публикуваме в социалните мрежи, ще споделяме с вас процесите, по етапите по създаване на тази книжка. Може да ни следите. И така, 2 месеца турне, обиколка на България, 83 представления, Повече от 2000 зрители. безплатно видяха и чуха приказки тук в камиона. Много, много, ама много ви благодарим.